Сними го как се разни. Подготовка за втори тур. О, сними бе, Мишелин. Германски, доставя ми го. Блъскача С такива гуми. Илия Царски даже не кара с такива гуми. Блъскача ми ги докара. С бушчето. Ай, признай си, че ти ги докара Мак да отстрелча с колото. Мен ме интересува крик имате ли? Не. Ето го Крика в момента отвива. Ето го Крика. Това е брат на Мичо Крика. Са вече само от много дигане, сега се е... Ела бе, ела снимаш мотора бе, момче. Да видиш за какво става на въпрос. О, Ники, бе, де снима, бе? Правил ли си, бе? Снима, под капака, ето сними отгоре. Как пага деби болтове? Същия отвътре, керестанник, държи. Ги отвили всички, да? Да, бе, аз само го пита са, пита защо имаме. Това от буталото ли? Да. Еровия водеше ми носи, да е бъжи гулите, да ева. Нема, чакай, ом, Стига, снима, бе, сиртучка. Мен ме интересува без крик как ще я смените. Абе, дайте го дигнем на една страна, бе. Я вижте колко сме горе. О, ще го навирим как лак ги да има в гаража. Ще го подпрем, бе. с камика, аз искам да я дигнем на такова, бе. Дай да опрем. 6 човека, дайте Ей, така как хубаво мислите, тама не фаете всичките за кура, мамо, да ева. дай всичките да я Айде, навирим. не мога да държи. Абе, аре, бе, пъстел, я диги тук, бе. Аре, о. Кой ще държи така, кола да видиш тури? Абе, аре, яла да я дигнем. Ай. Някой няма ли дяла? Дай! Стигай, да тръгваме! Стигай, бе! Абе, тя не е скоро ще е в голфа, бе! О, обърнахте, бе, ненормалници! Нема, бе! Чакайте! Моти да отвихте първо ботовете, бе! Еки механик, бе! Не, бе, добре! Ничка! Я дай водата в темпо, я вода! Аре, бе, туше! Ачи, ако да обърнем, бе! Абе, нема, бе, свали, бе! Краката върнете! С парите! Добре! Абе, удари отгоре, бе, Тоше! Я ще тръгне колата напреди много. Те са кентари. Айде, готова! Да, губата! Ааа, дръж гумата, бе! О, мен ме интересува! О, отпусни малко, като изпадне на онастрона. О, Мен ме интересува гумата в дерето ли отиде? о, дебел! Абе, ей! Абе, дръжте, бе! Абе, някой има ли огънче за палена цигара? Ой, отдеко ти е с гумата, бе! Ма тя гумата май отиде в Парагюрище без нас, бе! О! Само искам да видите дисковете! Дисковете са от немска стомана! Аде, туя! О, нема! Ай, ма Тошко го нема, бе! Абе, тя още малко ще опре, бе. Дайте го, бе! Още една пени ще опре. Има ли друга гума? Е, тук подперте само гума. Ама нема. Я че авия наличката в голф. Абе, моя го нема, обаче. Абе, Личка, моля ти взема газовата да е подпрем Реното. Дейка! О, чакай! Не, тая е малка, бе. Не става. Не можеш да се обърне. Чакай.
О, тя е свал джам. Това е Той е свален, бе. свален. Не, Абе, няма му нищо. ще го строшим. Няма. Пускай! Пускай! Дай назад. Бутай, де! Пускай, а! Стига! О, тя се обърна насам, бе! А, няма. Добре, крепете е сам. Иди удържи една бука да ме потвърн. Дай резачката! О, ма видя ли гумата, бе? Я вижте тушко царвулите, Моя бос не е отишъл, бе! О, я сними вътрешните. вътрешната, резервната сними. Джантата. Не, мой да я свалим. Той е малък, той не знае. Тя отгоре се отваря. Той не Малко знае, е на 8. Той не знае, че има. Сигурно. Ма на помпена не е дебел. Не, слаба. О, човече, еш гарнет. Ти активи шперката, върти един час, не ще си Аз съм изключи. ефтият. Тя е принудител. Тошка, не си давай зор! Арлия, бе! Абе, отвори гумата, бе! Пускаме стрес. О, ма той е по чорапе.